Здравейте, приятели, включвам се с едно бързо видео. Имам нещо при мен, което доста рядко се случва. Това е на Silverstone AirBot модела за скрит монтаж. Това е радарна система. Имам две бройки налични в момента от нея само. Като за какво се използва AirBot-а, сега ще ви покажа се малко какво представлява, но да ви кажа за две думи. Като цяло това е система за коли, които имат атермични стъкла и няма как да преминават радарни системи през стъклото, или за хора, които просто не искат да имат нищо на стъклото и за по-скрит монтаж. Така, ето какво представлява самата система. Така, това е радарната антена, като виждате. Тя се монтира отвън, някъде където според колата е удобно, като най-добре е да има пряка видимост навън, да няма нищо пред нея, но дори да има да е максимално пластмаса, да не е нещо желязово и такива неща. Това ви е колонката с управлението, която се монтира вътре, да кажем под волана или където ви е удобно. И това ви е само дисплейчето, което пак може да го скриете като искате, но в принцип това целта е да се сложи някъде вътре в купето, да го виждате и не е нужно да бъде на стъклото като обикновен радар. Тук си получавате също известията, пише си на дисплея всичко. И пак казвам, това е за коли, които имат атермични стъкла и просто няма как да си сложат обикновен радар детектор на стъклото, или за хора, просто които не искат да имат неща по стъклото, за чист монтаж. Така, какво засича това? Това е най-важното. Сега ще ви кажа какво засича и какво не засича. И вече вие ще си прецените. Този модел, AirBot обикновения, не Pro, той има работещ Higgs-банд. Де факто Астрите, които са из цяла България, ги засича без проблем. Защото AirBot Pro модела, той не ги засича, там Higgs-банда не работи. Също така, освен Higgs-банда в Астрите, тук пишех само Higgs, когато има Астра, на дисплея и пилка, засича и кордон триногите, тези белите високите, които са предимно в София. Те вече най-вече в момента тук са София, но когато снимам клипа, може след време да не са в София. Засича кордон триногата, много хубаво. Тук пише пак на дисплея кордон, даже вече тук си го изписа сигнатурно, казва се кордон и си го казва кордон. Не е просто K-банд и вие не знаете са бензиностанция или свири или какво се случва, затова това се казва сигнатурен радар детектор. Тук K-банда се изключва и разчитаме само на сигнатурни сигнали, които са минимално фалшиви в града. Та не засича, сега ще ви кажа кое не засича. Не засича лазерните триноги, там дори да засичаше, просто шансът за спасение е малък, там знаете само джамер е решението. Вече сме го изпитали, играли сме го много това, така че най-добре там е джамер. Но дори и лазерната тринога в последния момент няма да свирне, защото просто не знае сигнала. И другото, което е проблем да кажем, е тези тенозките новите 20 триноги, които са в изцяла България, има 20 триноги. София няма от тях. Там дори да засечете, ще бъде или пред нея е късно, в повечето пъти, просто за момента няма да засича. С някой апдейт може да тръгне, но за момента не е много надежно за тази италианска тренога. Като цяло, това го препоръчам за София, за коли, които искат да си скрият детектора, защото има кордона, има и Higgs-банда. Higgs-банда си го в България, той ще ви върши работа в цяла България. Като цяло, и новите Hikvision, които ги засича като стрелка, би трябвало и тях да ги засича. Ще ги засича 100%. Те ще първа сега ще има договор за тях, така че и тях ще ги засича. Като цяло детекторчето е много хубаво. Рядко имам възможност да имам при мен такъв модел, защото си е голямичък си, от Русия ги вкарват, трудно минава в носа, особено на такива големи кутии. Всичко си имате вътре в кутията, абсолютно чисто нови, налични в момента към клипа, когато снимам, само 2 броя са. Като цената за брой е 700 лева. Сравнително нормална цена при положение, че получавате детектор за скрит монтаж и фалшивите сигнали са минимални. Общо взето много хубаво детекторче, който иска да ми пише на телефона или да ми звънне там WhatsApp, Viber, Telegram, където иска. Обадете ми се, само 2 броя в момента налични. Чао и до нови срещи!